Здравейте, момчета! Шопката е тук! Как сте? Добре дошли в канала ни Bubbly Alex and Laura. Днес ще видите само мен в рубриката Йога по шопски, където ви показвам интересни предизвикателства, които са йоги и не съвсем йоги, но след предизвикателството и по-точно освен него правим практика 15 минути, в която загряваме, за да ни е по-лесно да направим предизвикателството или просто да се раздвижим. Зависи от вас. Хайде да видим сега какво е днешното предизвикателство. Хайде да започнем с загрявката. Видяхте вече, че в случая ще се наложи да загреем добре вратлето и кръст. И също така да работим върху това да стоим с главата надолу и това да не ни плаши. Окей, хайде да започнем с загрявката и настройката за една приятна, кратка, освежаваща йога практика. Сядам удобно с кръстосани крака. Вдишвам дълбоко през носа. Гърдите отиват напред. Изправям гръбчето, рамената. Изправям. И издишам. Усмивката е задължителна. Вдишвам. Отпускам главата назад. И изтеглям брадичката колкото мога по-нагоре към тавана. Издишам, връщам главата и отпускам брадичката към гърдите. Гърбът е изправен, рамената назад. Издишвам, отново отпускам главата назад. Издишам, отпускам брадичката към гърдите. При вдишването правя половин кръгче с главата, даже четвърт, до дясното рамо. Издишам, отпускам главата за половин кръгче напред, до лявото рамо. Вдишвам и издишам за още половин кръгче до дясното рамо. Гърбът е изправен, натискам рамената надолу, вдишвам и издишам половин кръгче напред. Когато стигна лявото рамо, вдишвам и отпускам главата за половин кръгче назад. Стигам до дясното рамо, спирам и издишам. Вдишвам за още едно половин кръгче назад. Издишам над лявото рамо, още половин кръгче надясно, вдишвам, издишам за пълен кръг, вдишвам за още един в тази посока. Когато стигне брадичката пред гърдите, сменям посоката. Вдишвам главата назад. Издишам напред. Още веднъж вдишвам назад. Издишам брадичката пред гърдите. Вдишвам и изправям главата. Супер! Следва вдишване. Усмивка. Издишам, завъртам брадичката към дясното рамо. Погледа назад. Опитвам се да погледна колкото мога по-назад. Това също е упражнение и за очите. Да видя колко зад себе си мога да погледна, като завъртам само главата. Вдишвам напред и издишам, завъртам главата наляво и се опитвам да погледна колкото мога по-назад.
Рамената са отпуснати надолу, гръбчето е изправено. Вдишвам напред. Вдишвам. И издишам. Отпускам главата надолу. Дигам ръцете, кръстосвам пръстите и ги поставям на тила за леко допълнително напрежение върху вратлето, за още малко разтягане. Нежно и внимателно, с любов към тялото си. Дишвам, изправям главата. И издишам, отпускам ръцете. При следващото вдишване премествам двете ръце в предната част на постелката. Завъртам се за поза масичка, където съм на колена. Бедрата са над колената, китките под рамената, гръбчето е изправено, гълтам корема, изправям гърдите, изпъчвам, събирам плещките, поглеждам напред, вдишвам тук в активно състояние. Мускулите всичките са активни, стягам бедрата, стягам пръстите, ръцете. И при следващото вдишване отпускам коремчето надолу, гърдите, главата поглежда нагоре, усещам напрежение леко в кръста, вдишвам и издишам, тръгва коремчето нагоре към тавана, все едно някой ни издърпва с въженце, вълничката продължава към гърдите и главата последна се навежда. Усещам тук разтягане и напрежение между плешките. Залепила съм коремчето за гърба. Вдишвам, тръгва коремчето надолу, гърдите, главата. И издишам коремчето навътре, гърдите и главата последно. Вдишвам за масичка с право гръбче. Връщам пръстите на краката за планк. Задържам тук за сила. Стягам краката. 3, 2, 1. Колената на земята. Посядам на петички. Глеждам напред и избутвам дупето. Дишвам, издишам без да пускам колената на земята. Избутвам напред дупето и цялото тяло. Дишвам, сгъвам краката. Издишам, избутвам напред. Супер! Спускам колената на земята. Осядам. Премествам дупето на земята. Ръчетата минават в предната част на постелката. Следва да направим упражнение с кръста, за да може тази извивка да ни бъде по-лесна. Окей? Сядам. Така. Пръстчетата на краката са до петичките. Усмихвам се, защото стегнатите мускули на лицето не помагат, за да направим друго упражнение. Само ако се усмихваме. Така, вдишвам, вдигам дупето нагоре, натискам дупето нагоре към тавана. Колената бутат, за да не съм тук, а да отида колкото мога по-напред с тялото и да усетя тази чупка в кръст. Задържам тук. 3, 2, 1. И издишам. Отпускам дупето на земята, събирам колената към гърдите, прегръщам ги, вдишвам и издишам челото към колената. Винаги е много важно да правим контрадвижение, да не остава разтягането само в едната посока, а да има и в обратната,
за да може да наместим всичките мускули, стави, кости, да няма проблеми, травми и така от тренировка. Издишам, вдишвам, спускам стъпалата, издишам. И следващото вдишване вдигам дупето нагоре. Този път имаме промяна. Кръстосваме пръстите на ръцете под тялото, изпъваме лактите и това ще последва и ще ни поиска да завъртим рамената, да се повдигнем и да се наместим, така че плешките да се съберат и да се изпъчим още повече, да се огънем още малко. Вдишвам и задържам тук. 5, 4, 3, 2, 1. Отпускам ръцете, отпускам рамената, бавно връщам гръбчето на земята. Издишам. Събирам колената към гърдите, превръщам ги. Вдишвам и издишам за контра челото към колената. 3, 2, 1. Супер! Връщам крачетата на земята, отпускам рамената. Вдишвам и издишам тук веднъж дълбоко. При следващото вдишване краката са събрани, колената максимално събрани, може да не са залепени. Вдишвам, вдигам дупето нагоре, сгъвам ръцете в лактите, като лактите са на земята, а с дланите подпирам дупето. Това ще ми помогне да задържа кръста и ханша още малко нагоре. Оставам в тази поза. 5, 4, 3, 2, 1. Пускам ръцете, издишам, отпускам дупето надолу. Събирам колената към гърдите, вдишвам. Издишам челото към колената. Вдишвам, отпускам главата. Издишам. При следващото вдишване се залюлявам. Колената към главата. Издишвам, за да се върна. Да стъпя с ръцете на постелката. Избутвам колената нагоре, доколкото мога. Просто да си повися малко с главата надолу. Дишам тук 2-3 пъти дълбоко, да се уроси малко мозъка. Да не ми е страшно, че съм с главата надолу. Просто да поседя малко така. Супер! Ставям ръцете на земята и правя голяма стъпка назад. Вдишвам, пускам дупето надолу за куче гледащо нагоре. Издишам, дупето нагоре, куче гледащо надолу. Вдишвам. Позицията, която правим предизвикателството, е тази поза. Общи линии, с ръцете над главата и с главата надолу. Вдишвам, издишам, куче гледащо надолу, сгъвам колената и избутвам тялото напред. За планк, 3, 2, 1, пускам колената на земята и посядам. Вдишвам дълбоко и издишвам.
Още веднъж вдишвам. И издишам, като правя много голяма дъга в гръбчето. Оп, прибирам брадичката. Дишвам, изправям главата. Оп, посядам. Събирам стъпалата за моята любима пеперутка, както знаете. Вдишвам, издишам и се отпускам надолу. Като тук заоблям гръбчето. Не търся да стигна с главата до земята, а просто да заобля гръбчето в обратната посока на тази, в която е предизвикателството, за да може да трябва да направим контрата, както вече ви обясних. Вдишвам. Издишам. При следващото вдишване изправям главата. Изправям тялото. Събирам краката. Изпъвам ги. Следва да застана на лакти. Само на лакти. Изпъчвам гърдите, корема нагоре. Главата тръгва назад, назад, назад. Докато темето ми стигне на земята. Мога да остана тук. Мога и да си сложа ръцете под тялото да ги хвана. Или да ги оставя просто на земята. Задържам тук, като е активен кръста и гърба. 3, 2, 1. Натискам на лактите отново, за да се изправя. Дишвам. Издишам и се навеждам напред. Дишвам, справям гръбчето, усмихвам се. А сега, вече конкретно към предизвикателството. Ще е много удобно да ползваме дивана, за да свикнем с идеята да сме с главата надолу. Хайде да пробваме. Аз ще си преместя постелката малко по-близо. Ха! Сядам. Докато ми отива точно до... там, където се сгъва дивана и отпускам главата надолу. Със сигурност сме правили това упражнение като малки или сме виждали най-малкото децата да го правят редовно, да заопъват така много странно. О! Оп! Хващаме си ръцете. Ето така. Поставяме ги над главата. Оп! Ето, по този начин искаме да застанем. Само, че опънати на стената, като се облъскваме с краката от нея. Отваряме очите и дишаме дълбоко. Не е страшно. Най-странният и страшен момент е този, в който вече трябва да вдигнем дупето и да се обърнем на главата, но той само изглежда страшен. Няма реално нищо страшно. За всеки случай може да си вземете другарче и да помолите някой да ви помогне да бъде до вас, когато го правите, ако ви е страх. Три, две, едно. Хоп! Хайде да разкръстосваме ръцете и да се върнем на дивана. Добре! Ами, сега да пробваме още веднъж как се получава цялата тази работа. Хе-хей! Ето ме! Така, сега. Сядаме с дупето възможно.
най-близо до земята, до стената. Наместваме се да сме близо. Лягаме. Сгъваме първо краката, така че тази кост, която свързва коляното и глезена, да бъде успоредна на земята. И вдигаме още малко стъпалата нагоре, една идея. Целите са на земята. Слагаме си ръцете, както вече се разбрахме. Те трябва да застанат ето така на земята. Значи си ги слагаме така над главата. Или можем да ги хванем ето така и да завием двете ръце да са една до друга. Слагаме си ги на главата. Аз си прибирам косата. Така. Вдишвам дълбоко. Усмихвам се. Натискам в стената, за да вдигна дупето нагоре. Когато вече стигна до момента, в който трябва да се обърна, натискам смело. Оп! Мога да остана тук, мога да остана и на пръстчета на стената. И за красота да вдигна краченце. И след това по обратния път връщам се бавно и внимателно на земята. Оставям кръстчето на пода. Сгъвам колената, за да направим контра. Вдишвам. Издишвам, събирам челото. Хоп! Така, да оправим прическата. Надявам се, че не съм много червава. Също така се надявам, че ви е било интересно, забавно. Нямам търпение да видя вашите опити, дали са се получили коментари, дали ви е харесало. И ще се видим в следващото видео. Обичам ви и помнете най-важното нещо. Don't struggle! Bye-bye!